Привет от Църнево. Ходих за магазина за хляб и се прибирам. Днеска 17, слънчево времето, топло, 20 градуса, 17 ноември. От любов изгарям, щом те видя, цял ден ходя, жаден се оставам. Хабиби! Come on to Църнево, Хабиби! Привет от Църнево! Красотата на нашето голямо село. Ето орехите, есен е, листата падат, орехите падат, камъните падат, какви облаци, всички облаци ги пращам. Саудитска Арабия там да вали, защото не е валяло с години и в Африка да вали. Тук валя вече оня ден, още мокро не е съхнало. Стига. Трябваше да вали през лятото. 5 месеца не беше валяло дъжд. И сега, днеска, слънцето се показа. Тук има пълни. Днеска не пищят. Това е главната ни улица. Пътя за Пшеничево, Ставмово, Нова Загора. И тук имаме микробуси, частна фирма. И тук къщи, които правени с години, те седат недоправени. Хората избягаха в Америка. Не им се седи тук в село. Има мотика, защото голяма мотика. Много се копае, много се работи. Който го мързи, бяга от града, в чужбина, да изкарват повече пари, евра, долари. Българския лев тук стана скъп или ефтин. Всичко стана скъпо, а парите станаха ефтини. Ето смокините, ето тази къща, оная къща, ето микробусите, те седат, момчето почина, няма кой да ги кара. Фирмата замлъкна. Ето тук трактори. Там друг излиза. Довиждане от Църнево, от Стефан.